Бай Мангал. Сега ми говори глупости, как си бил фен на Ферари от малък. Това на всички е ясно, че си го измисляш и не си никакъв фен на Ферари. Не си просто фен на Балонсо и затова си такъв хейтър на Фетел. Все още не си ми обяснил как така Фетел на 19 години бие всички тогавашни идоли от Формула 1, без да кара кола на Нюи. Включително и ония смешник Балонсо. Ще трябва да ми обясниш как така 5 години подред с Шумахер става победител отборен в нощта на шампионите. Нали не кара кола на Нюи? Нали там са всички най-добри драйвери? Дори на няколко пъти сам спечели битките, тъй като Шумахер го бяха отстранили. Мисля, че Бътън ли, Себастиан Льоп. И това са само статистики преди Фетел да кара кола на Red Bull. Айде, моето момче. Ако кажеш къде е това, имаш $1000.